Добър вечер! Вече дойде 2012 година. Първо трябваше да ви се представя. Аз съм Иван, на 13 години съм и уча в СОУ Свети Климент Охридски, Плевен. Това не е от огромно значение за вас, но сега ще ви кажа темата на първия епизод. Темата е 2012 година и какво ще се случи през нея. Повечето хора мислят, че кризата ще продължи през 2012 година, защото 2011 година беше брутална. За жалост, кризата ще се продължи през 2012 година. Заплатите не се увеличават, нито пък пенсиите. Стоката поскъпва. Но през 2012 година може да се случат и други неща. Някои хора твърдят, че ще бъде края на света. Естествено не се знае дали това е вярно, защото края на света щеше да бъде през 2000-та година. Но някои хора си смятат, че ще стане. Коментирайте на стената на клипа. Ще се радвам да прочета коментарите ви и мога да прочета някои от вашите коментари на следващият клип. Ще ви напиша предварително каква е следващата тема, да коментирате по нея и ще оценявам коментарите ви с слаб 2, среден 3, съответно добър, много добър и отличен. Това е за сега. Сега ще ви пусна една песен, коледна песен. И не спирайте да се радвате. Сега е коледно настроение. Весела Коледа и честита нова година. Пожелавам ви да сте здрави, щастливи и винаги да имате късмет. Сега чуйте песента. И не забравяйте, на Коледа стават чудеса. Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy